Благодаря на всички, че сте тук сред нас. За мен днес е особена привилегия да говоря в тази зала, защото искам да споделя нещо исторически първоначално. Точно в Софийския университет преди 10 години, заедно с професор Георги Бакалов и една малка група от хора, да си вдигнем ръцете, дали? Се проведе форум за образованието и за развитието на домашното образование. И тогава бяхме една шепа хора от няколко човека, от които повечето бяха скептици по-скоро за това, а днес, 10 години по-късно, имам възможността да видя цяла зала, която е пълна, и да имаме домашни образователи и симпатизанти в цяла България и 10 години ползотворна дейност на Асоциацията за домашно образование. И все повече свободата в образованието да се утвърждава в нашата държава и това, което е утвърдено като световна практика, да го видим сред нас. Днеска съм особено приятно изненадан от разнообразните теми и добрите говорители. Искам да благодаря на всички говорители за прекрасните лекции, нещата, които можахме да чуем и да научим. Аз ще говоря за икономическите аспекти, приоритети и цели в образованието. Темата е повече философска и теоретична и може би се доближава до темата на Виктор Костов, който разглеждаше правните и философските аспекти в образованието. А сега ще говорим повече от икономическа гледна точка и ще направим един паралел между централизираното образование и свободното образование и ще дадем една икономическа оценка на единия и на другия вид образование и съответно на развитието на съвременното образование. Ще си позволя да започна с мисълта на Даниел Левин, който казва така: докато хората вярват, че държавата се грижи за благото на децата, те с радост ще приемат всяко отнемане на свободата. И така, в пъстрия съвременен свят на нашата родина сме свидетели на така наречената образователна мозайка. Таксиметрови шофьори с дипломи по тракийска филология, електротехници и автомонтьори от механико-техникума са музиканти в барове и ресторанти. Секретарки във фирми, притежаващи дипломи по мениджмънт на екологията, и оператори на CNC машини, печелещи пари като селско-стопански предприемачи по европейски програми. И така нататък може да дадем голямо разнообразие от примери. Или както се пееше в една песен на НЛО: лекарите карат колп таксита, биолози ни поправят печките, синоптици мият ни колите и физици в цирка решат мечките. Към къде ни води тази образователна мозайка? Когато сравним реалните професии на пазара на труда в България с дипломите от средни и висши училища за тях, ще видим една печална картина на отдавна банкротирала образователна система. Система, която е неадекватна на живота и на реалността, и система, която продължава да измъква парите на родителите, но не дава почти никаква реална услуга на техните деца. Трябва ли ние да бъдем заинтересовани като родители и децата ни като потърпевши от това, което се случва с българското образование? Отговорът е повече от ясен, предвид всички неща, които говорихме до тук, и той е очевиден. Очевидно да. Поне родителите би трябвало да сме заинтересовани, и то на 100%. Така или иначе нашите пари биват взети и се очаква нашите деца да бъдат обучавани и подготвени за живота. Ако родителите осъзнават тази реалност,
то в училище трябва да очакваме да видим маса родители, които се интересуват живо от учебните програми в българските училища, от процеса на вземане на решения, а именно, практично погледнато, кое се изучава, как ще се изучава, защо да се изучава и така нататък. От една страна трябва да видим родители, които предлагат промени в изучаваните предмети, участват в избора на учебници и образователни стратегии и работят с учителите всекидневно, за да направят образователната система практична с оглед бъдещата реализация и пазарен успех на техните деца. От друга страна, логично е родителите да бъдат включени в процеса на избор и назначаване на учителите, както и да участват в управлението на целите на образователните организации и механизмите за тяхното постигане. С децата нещата стоят по същия начин, особено за по-големите. Говорим за гимназисти и за студенти. Те не трябва ли активно да надигат глас за неприложимостта на учебната програма в реалните условия на пазара? Кога за последно сме чули, например, студенти от технически университети да протестират, че са принудени да изучават архаични електронни схеми и памети, които днес се намират само в музеите? Всичките тези неща ги казвам, за да провокирам мисъл за оценка на текущата образователна система. Очевидно е, че на този етап такава заинтересованост родители и ученици липсва, или по-скоро е елиминирана и сведена до формалност. С кратката теза на образователните чиновници, която гласи, че родителите са некомпетентни, те слагат точка по въпроса и родителите остават изтикани във ъгъла. За тях остава територията на частните уроци и кампанията по подготовка за кандидатстване, както и протестите около зрелостните изпити. Сякаш това е най-важният въпрос за цялостното образователно развитие на българските ученици. Самото название зрелостен изпит е една от големите измами в българското образование. За каква зрелост става въпрос? Този, който има шестица на развитата тема по литература, до по-голяма зрялост ли е достигнал от този, който има четворка? Въобще тази литературна тема може ли да кажем, че измерва някаква зрялост? И така, можем ли да отминем родителите и техните претенции за собствените им деца с лека ръка? Имат ли право родителите да имат цели? А също така имат ли право родителите да упражняват контрол върху изпълнението на тези цели? Всичките тези въпроси са важни за политическия ни живот, защото ние като родители сме отговорни и трябва да участваме активно. Защото виждаме една мъртва структура, която се грижи за себе си, и едни родители, които са извън реалния дебат. Нещата са много прости. Родителите са практични, те искат да подготвят децата си за живота, който им предстои. Целите, които поставят за образованието на децата си, са, може да ги обобщим кратко, са може би в 3-4 точки. Може би първото и най-важното нещо е формиране на самоконтрол от страната на децата. Това важи както за израстването на една личност, така и за развитието на едно общество. Едно общество може да се развие до там, докъдето позволява средната норма на самоконтрол на отделните негови индивиди. Това е причината, поради която можем да съберем много качествени хора вътре в университета и като излезем пред университета да видим, да видим кочината, която сме оставили като общество. И да кажем защо това нещо е така и защо като отидем в Германия това нещо не е така. Тоест, формирането на самоконтрол е, може би, първото и най-важно нещо и то определя размаха и възможността да достигнем до там, докъдето ще достигнем. Втората цел, която си поставят родителите – формиране на ценностна система в децата.
Кое е добро и кое е зло? Кое е правилно и кое е неправилно? Ценностната система е като волана на автомобила и като руля на кораба. Малък уред, който голямата машина завива и отива там, където трябва да отиде. По същия начин е и с ценностите. Човек прави това, което смята за редно и правилно, и това е нещо, което трябва да бъде изградено в времето, в което той се съгражда като човек. Едва като трета цел, може би, идва получаването на знания и научна подготовка, както и придобиване на професионална квалификация, която да доведе до успешна пазарна реализация в живота. На четвърто, но не на последно място, придобиване на социални умения. Деца, които растат в приемлива среда, умеят да работят и учат в екип и намират себе си пълноценни в тази среда. Родителите искат децата им да бъдат самоосъзнати в живота, ефективни в това, което правят, да имат визия за напред и да бъдат практични. Простичко казано. И сега един риторичен въпрос. Получават ли родителите постигането на тези цели за собствените им деца от настоящата образователна система? Щом търсят реформи и промяна на статуквото, очевидно отговорът е не. Защо не могат родителите да ги видят постигнати в настоящата образователна система, макар тя да има програмни документи, които в много аспекти съвпадат с написаните цели по-горе? Ще ви цитирам по-надолу някои от тях. Това е така, защото в този си вид образователната система не е в състояние да ги изпълни. Родителите търсят образователен продукт. Стока или услуга от пазара на образованието, задоволяващ техните потребности. И може би това е ключовата дума, че родителите класифицират образованието като пазарен продукт. Сега ще обясним на по-широко какво имаме в предвид и къде идва разминаването. Те търсят този продукт и очакват да го намерят в настоящата образователна система. Да, ама не. Както казваше един наш активно практикуващ журналист от близкото минало. Тук идва първото фундаментално различие във възгледа за образованието между родители и държавната образователна машина. В момента сме пред поредната реформа в образованието, а именно приемането на новия образователен закон. И отново излиза на дневен ред стария спор. Стока ли е образованието и кой трябва да плаща за тази стока? Това е стар, фундаментален дебат, но може би е уместно да си дадем отговор на този въпрос. Учителските синдикати и някои наричащи себе си интелектуалци реагират като ужилени, когато стане дума за конкуренция и пазар в областта на образованието. С изкривени уста, громейки тези капиталистически в кавички възгледи, те реагират така. Образованието е твърде важно, за да бъде стока. То не трябва да се оставя на пазара и на силите на конкуренцията. Не трябва да се оставя на изборите, на свободния пазар, не трябва да се оставя на родителите, не трябва да се оставя на личните цели и амбиции и способностите на учениците. Тези образователи и псевдоинтелектуалци може би никога не са чели за свободната икономика или не са разбирали класическите условия, с които се характеризира една стока. Нека ги припомним, макар и да не сме на курс по икономика, да направим един паралел. Един материален предмет или една нематериална услуга, за да бъде стока, трябва да отговаря на следните характеристики. Първо, да е резултат от съзнателна човешка дейност. Второ, да има цена, т.е. търсенето да надвишава предлагането. Да е предназначена за употреба от други хора и да се разменя срещу други стоки. Или, вземайки тези
тази класическа дефиниция от икономиката, можем да заключим, че образованието е стока. То е резултат от съзнателна човешка дейност, макар че хора, които добре познават българската образователна система, понякога основателно се съмняват в това. То е стока, която се търси. Тоест, ако цената е нулева, ще имаме повече търсене, отколкото предлагане. То се предлага от едни хора професионалисти на други хора и накрая онези хора, които го предлагат, очакват да получат нещо в замяна на своя труд. Заплати, дълги отпуски, ниска възраст на пенсиониране и така нататък. И така нататък. Тоест, образованието е стока и това следва неумолимата икономическа логика, която ни води до свободата в образованието. То трябва да бъде освободено от държавния монопол. Няма в света такава стока или услуга, за производството или предоставянето на която да е необходима цяла държава и апарат от чиновници. Ако образованието е стока, за нейното предлагане на пазара не се нуждаем от апарат на чиновници и Министерство на стоката. Представете си Министерство на шпековия салам или Министерство за ремонт на автомобилите. Как звучи, нали? Достатъчно е да има пазар, ако на него може да... Но на този пазар може да няма място за целия образователен чиновнически апарат, с който разполагаме в момента. Това ще трябва също да го приемат и учителските профсъюзи. Като логика, ако са честни със себе си, разбира се. Пазарът означава конкуренция. Пазара означава усилия да предлагаш по-добро качество. Нали всичките тези неща ги откриваме в български образователен продукт. Пазара означава усилия да намаляваш цената. Пазара означава, че държавните учители и образователните чиновници ще се лишат от привилегиите си да разполагат с парите на родителите без съгласието им и контрола от тяхна страна. Означава, че ще се лишат от привилегията да упражняват монополна власт над умовете на нашите деца. Обратната алтернатива, ако кажем, че образованието не е стока, ако учителските профсъюзи и образователните чиновници искат образованието да не е стока, за да ни убедят в това, нека да приложим критериите за една стока в обратна посока. Тоест, те трябва да престанат да искат заплати и да го осигуряват даром. Никой не иска пари за нещо, което не е стока. Въздуха не е стока. Значи, при нулева цена имаме повече предлагане, отколкото търсене. И съответно никой не плаща за това да диша въздух. Нали така? Тоест, ако образованието не е стока, те трябва да ни го предлагат, така както твърдят, че ни го предлагат, те трябва да ни го предлагат безплатно. Това е неумолимата икономическа логика. И така, нека да оставим този икономически коментар и да се върнем отново към целите, тъй като времето ни е кратко, значи аз мога много да говоря, повечето, които ме познават от другите конференции, знаят, че се разпростирам обикновено във времето и на следващия говорител, но този път тук ми махат с ръка. Имам специалното поръчение да се справя в уреченото време и това е причината, поради която всичко съм го написал на листи, а не се впущам в подробни коментари, така че спираме с този икономически коментар и да се върнем посока отново към целите. И така, нека отново да се върнем към целите. Когато Образователното министерство и държавата говори за образование, там също четем за поставени цели. Това, което четем от образователните стратегии за средното училищно образование и за висшето образование е следното. Училищното образование в България има за цел да запазва и развива детския творчески порив, така че всяко дете да живее пълноценно и да придобива с радост допълнителни знания и умения, както и да спомага за израстването на детето като самостоятелна, мислеща и социално отговорна личност, която се отнася към живота с ведрина, ентусиазъм и значителен обществен ангажимент.
Чрез висшето образование, това не е БКП, сега ще разберем къде е БКП-то след малко. Чрез висшето образование гражданите на обществото трябва да се научат да живеят заедно в новия глобален и без граници свят, да се подготвят за плодотворна трудова дейност, да се научат съвместно да решават практически задачи, да се самоусъвършенстват, да се приспособят към радикалните и бързи промени, да развиват себе си в придобиването на индивидуални и колективни навици, способност за самостоятелно мислене, способност за ориентиране в обкръжаващия ги свят, способност за творческо мислене и така нататък, и така нататък, и така нататък. Като че ли всичко изглежда наред, а нещата не се получават. Уж говорим за едни и същи неща, или неща близки по своя смисъл, защото дадахме практичната дефиниция на това, което търсят родителите. Мисля, че сме съгласни за това, което казваме. Нещата уж са близки по смисъла за изминалите 25-26 години. Нещата вървят от зле към по-зле. Това, което виждаме на практика. Защо се получава така и къде е ключът? Ключът е в различната визия за реализация на целите в образованието. Родителите виждат реализацията по един начин, образователните чиновници виждат тази реализация по друг начин. Както казахме, родителите са практични. Те нямат време за експерименти и да чакат текущите кадри на образователната система да се пенсионират с това, което се знаят и което смятат да преподават посмъртно. Те виждат решението в децентрализация на образованието и развитие на свободния пазар. Те твърдят, който се справя най-добре, на него ще поверим децата си. Толкова е просто. Децентрализацията води до повишаване на ефективността и на маневреността. Зовът на родителите е лесен за разбиране. Това, което се опитваме да кажем в парламента, когато ходим на дебати за образованието, за новия образователен закон, когато правихме кръгли маси и така нататък и всички други останали мероприятия. Родителите искат повече форми на образование. Домашно образование, кооперативно образование, индивидуално образование, професионално образование, дистанционно образование към чужди образователни системи, гъвкавост и възможност за преминаване от една образователна форма в друга. С две думи, родителите искат свобода на избора. Друго, което търсят родителите, разнообразие в образователните системи. Интернет и световната практика са интелектуално предизвикателство не само в негативен план, както ни се натрапва чрез официалните средства, но и в позитивен план. Не можем да сме застинали и да се готвим съзнание от преди 30 години за предизвикателства, които ще дойдат след 20 години. Това е статуквото на настоящата образователна система. Другите три неща, които мисля, че ни обединяват хората, които мислят свободно за образованието, това е, че ние търсим отделяне на процеса на сертифициране на придобитите знания от процеса по придобиване на знания. Простичко казано, няма значение къде си научил английски, TOEFL теста е един и същ. Толкова е лесно за разбиране, че двете неща трябва да бъдат отделени. Дали си учил математика в Америка, България, Испания, в училище Митко Палаузов, в колеж Джон Атанасов, в крайна сметка е важно какво си научил. Гъвкавост и адаптивност. Ако днес сме взели решение, което утре сме преценяме, че не е най-добро, да можем да се коригираме. Не може една чиновническа бележка и едно записване или едно незаписване да решават съдбата на децата с лека ръка заради чиновническа незрялост и чиновнически инат. Искаме да имаме контрол за ефективното харчене на парите за образованието на нашите деца. Нормално е. Няма безплатно образование, няма безплатен обяд. Парите идват от тези, които работят. Благосъстоянието не пада от небето. Ресурсите са ограничени. Икономическата логика е неумолима. Безплатно нещо има в представата на хората, които консумират чужди средства, без да имат принос със създаването на това благосъстояние. Но къде е българската образователна система в момента? Тя е закостеняла и е изгубила връзката с реалността. Колкото по-неадекватна става, толкова повече тя иска централизация, пари и власт.
денонощно присъствие на децата и нулева отговорност пред родителите за резултатите. 4 часа са недостатъчни, ще ги запишем 8 часа, 16 часа, ще ги направим да спят в училище денонощно. Колкото нещата не вървят, толкова искаме повече власт, повече пари и тъй като презумпцията е, че родителите са некомпетентни по условия, ще ги изолираме от образователния процес. Към настоящия момент тази система е икономически неефективна. С много средства произвежда посредствен продукт, неконкурентен на световните пазари. Защо ли ми напомня за комунистическото предприятие БТК? Във всеки град имаше по едно общежитие хора на хранилка, чиято работа беше да ти кажат, че през следващите 20 години не могат да ти прикарат телефон на посочения адрес, защото това не е такава проста работа. Какво стана с БТК? Внесахме конкуренция, пуснахме който иска да прекарва телефони. В момента нямате нужда да имате едно общежитие хора в града, а може да влезнете на първата будка на улицата или брокера, който върви, на гърба му пише Водафон или някакъв фон или каквото и да е друго. За 15 минути да поръчате 15 различни телефона с различни акаунти, с още 10 субпродукта на конкурентни цени и уверения за бъдещи програми за свобода и използване на тези продукти. Какво беше, когато имахме държавен монопол и комуникациите бяха толкова стратегически, в кавички? Цяло общежитие хора, които казваха, че след 20 години не е толкова лесно да ви се прекара телефон. Аналогията е потресаваща с настоящата състояние на централизираната ни образователна система. Как беше, имаме само 5 листа, свършвам. Това е предимството съпругата ти да е след теб, защото може да ти гласува и да ти повери времето. Централизираната форма на образованието е икономически неефективна, защото системата е бавна, тежка и неадаптивна. Тежко чува и трудно мърда. Не е съобразена с новите реалности. В ерата на реактивните двигатели няма място за парна машина. Кадрите на системата нямат стимул да се обучават и усъвършенстват. Каквото и да правят, винаги ще вземат една лимитирана учителска заплата. Няма жива връзка между възнаграждението и качеството на предоставения продукт. Системата не е пазарно регулирана, не обвързва приноса и резултатите с възнаграждението. Новите икономически реалности, свързани с интернет. Усвояването на новите знания от централизираната система става бавно и нейното препрограмиране е практически невъзможно. Интернет предлага децентрализиране на достъпа до съответните технологии и знания. Грешка в презумпциите. Децата са различни, а системата трябва да ги формува по единни образователни стандарти. Не може учебният план по математика да е еднакъв за математическа гимназия Пловдив и за едно провинциално село, което се посещава от хора, които едвам сричат и биват минавани от клас в клас, само за да попълнят бройката. Централизираната система е неадаптивна към нуждите на регионалния бизнес и потребността му от работна ръка. Ние трябва да осъзнаем, че учим да се реализираме и да сме полезни в обществото, а не да може държавните образователи да се вземат заплатата за това, което са учили на времето. Образователната система в този си вид не дава никакво право на избор. Да имаш право на образование, а изборът ти да е ограничен само до образованието от една и съща централизирана образователна система е равносилно да имаш избор на един и същи продукт, на един и същи производител, само че от различни щандове на магазина. Имаш винаги доматите на бай Иван, които не са с особено качество, но имаш право да се избереш от кой рад да се ги вземеш. В това се явява възможността родителите да избират за формата на образование. Интересно е, че като се говори за пазар в образованието, се смята едва ли не, това се смята за нахалство. При това не само в България, а почти в цяла Европа. Държавното образование потиска индивидуалността на ученика и налага колективистични идеали. А тези идеали не съответстват на предизвикателствата на времето, за което живеем. В резултат на това България се опитва да реформира образованието си вече повече от половин век. Висшето образование от 70-те години на миналия век, а средното образование от 80-те години на миналия век.
Тоест аз, откакто се помня и откакто уча, имам висше образование, завършил съм математическа гимназия, значи не все учим по обърканата система и се я оправя. Стойността на държавното централизирано образование може да се определи в практическа насока по процента на реализиралите се благодарение само на него хора. И то в отворена конкурентна среда. Действителността обаче не заварва с абитуриенти, които тепърва отиват като общи работници на пазара на труда, които се записват в бюрото за безработни, за да получават помощи. С висшисти, които завършват образованието си и често започват да работят някаква работа, която не е свързана с това, което са учили, с такива, които осъзнават, че знанията им са напълно недостатъчни, за да работят по специалността си. Това е една от причините за безработицата в България. За специалисти безработица няма. Но често се оказва, че дипломата не е достатъчна, за да убеди работодателя в уменията на кандидат-служителя. На пазара се търсят умения, а не дипломи. Много от вас, родители, плащате допълнителни уроци и квалификационни курсове на децата си, които се оказват често решаващи за техния академичен или професионален успех. В такъв случай, каква е равносметката за вас от държавното централизирано образование? И за всички нас. Невежество плюс допълнителни разходи за квалификация и ниска заплата заради липса на пазарни умения. И тъй, какво качество да очакваме от централизирания контрол над образованието? Отговорът е занижено. При централизация на образованието се получава осредняване на критериите и уеднаквяване на програмата, което ощетява по-бързо схващащите и по-бавно усвояващите. Едните биват забавени, другите биват пренебрегвани заради хода на останалите. В течение на времето се наблюдава занижение на средните стандарти, което води до опростяване на знанията, които се преподават. Знанията, за които ние сме имали 4, днес са достатъчни в повечето училища, за да имат 6, че даже и 8. Например, по-старите поколения могат да четат и да пеят по ноти. Днешните деца могат да пеят по ноти само ако ходят на специализирани уроци по солфеж. Всеки е чувал за спомените на родителите си и за елитните училища, които сме имали. Какво да очакваме от държавните училища като среда за обучение на децата ни? Повечето от родителите, с които сме говорили, признават, че средата в училището влияе лошо на децата им. Ако родителите не са доволни, те нямат голям набор от средства, за да се възпротивят на положението. Оказва се, че никой не е в контрол над проблема. Често ситуацията се оказва такава, че децата биват изпращани на място, в което се налага да оцеляват като душевност, характер и морал. Добре е човек да се научи да оцелява, но със сигурност не е най-доброто да се прави това в продължение на 12 години, които са години за формиране на характер, знание и мироглед. Социализацията е добро нещо, но да се социализираме в затвора дали е най-правилното? Причината за лошата дисциплина и лошата среда в повечето държавни училища не се дължат на малкото средства, които им се отпускат. Корените са другаде, но трябва да взема още една лекция, за да говорим за тях. Изводът е ясен. Държавното образование не е предназначено да служи на родителите и децата. Неговата цел е програмиране на умовете на децата в унисон с възгледите на техническата политическа държавна визия, за да израснат като покорни слуги на една тотална държава, която се грижи за всичко. Реформата в образованието е съсредоточена в управлението на финансирането на системата и механизмът за разпределяне на ресурсите. Това е така, понеже системата се грижи единствено за себе си. От друга страна, това не би било така, ако разпределянето на финансовите ресурси в сектора престане да бъде функция на образователната администрация, а тя самата да се съсредоточи само върху управлението на образователния процес, който реализира. През последните няколко парламента сме свидетели как всеки министър се стъписва от съпротивата за реформи в образованието. И така тези министри пропускат шанса си да станат реформатори. Но на практика всяка реформа е преодоляване на съпротива и да бъдеш реформатор е предизвикателство. И тук е място да кажем една добра дума за новия проектозакон за образованието. Макар да има още много какво да се иска от него, самостоятелната форма на обучение, както и сертифицирането на професионално придобити знания от работа, са част от плюсовете на този закон.
Но нека да оставим темата отворена и да завършим с това, че нещата биха се променили към по-добро, ако новия образователен закон се съсредоточи върху: първо, узаконяване и стимулиране на различните форми на образование. Второ, нормативно осигуряване на административна и финансова автономия на училищата. Трето, мерки и стимули за откриване на частни училища в истинския смисъл на думата частни. Трето, поощряване на самостоятелните форми на обучение в изостаналите икономически райони и по селата. И последно, но може би най-важното, като родители е добре да искаме и да отстояваме правото за отделяне на процеса на придобиване на знания от процеса на тяхното сертифициране. И така, нека да имаме смелостта, като истински реформатори, да се борим за бъдещето и щастието на нашите деца и на нашата родина. Благодаря ви.